тъкър, кръц, пристигат две бебешки колички. Идват две циганки, млади. И подминаха нашата фирма, и аз ги гледам, при мен е тъмно, отвънка крушките светят и се вижда какво става. Минаха покрай баба Марийкината врата и кучето почна да ги лай. Той ги подушва циганетата. И по едно време кучето спря да лай, излезнах, отворя вратата, погледнах така. Те и седат две къщи по-надолу при този блок. Имаше едно такова аудиостудио, даваха касетки, под наем, такива дискови за видеота за такова. Седат там и чакърла, отиват до оградата и гледат. Върнат се, па приказват. Викам, айде, това какво ще правят тя? Дръпнах вратата и тръгнах полекичка към тях. Те има видяха и едната вика на другата, айде, гажуски, жа! Демек българан има, давай да варим. Гажуски? Да. Гажуски. Той е подобно като на турското. Геур, те викат гажу. Българан, демек. И тръгнаха надолу, и свиха количките и чезнаха. Отидах и аз там до блока, огледах се. Едни такива дебели тръби, някъде към цол и четвърт. Черни тръби, заварени и бойдисани с груд само, тъмно-червен. Направени с глобаема конструкция за скели, деца бойдисвали блока и струпани до вратата. Изглежда някой ще ги взима. И те гледат железата сега как да вчопкат по някакво желязо такова на количките и да изчезнат. Върна се, аз седнах в барачката там. 20 минути. Кръц, тъкър, идват количките от към автогарта, от татка. Те са заобиколили и пак идват, минават. Ама гледам вече този път, дигат главите нагоре и се оглядат. Гледам и сполува дали къщите там, блоковите тя, дали са духнати джамовете, хората легнали ли са да спят. Лавна ги пак кучаато, отидаха, па там спряха. Шакарла-макарла, пендарлъски, джандарлъски, текеурла-маурла, ламота там на цигански, излезна. И отивам така, полекичка към тях, този път не бягат, седат. И приказват. Отида, закачам ги, викам, кой мама толкова тук са въртите? Дай и ние да откраднем нещо, да изкараме за Пещерска. Те се ги смятат в ракия и в кебапи. Да, викам, и ние да откраднем нещо, да изкараме за Пещерска. И тя вика, няма ла, ко ще има? Хуртова ме. Викам, как хуртова ти? Хуртова ти, ама въртите се, направите един завой и трак па тука. След малко, па завъртите, па дойдете. И ти сега тука, ко става сега, не работиш, не спиш, пезевенк. Демек, пазач съм бил, пезевенк. Викам, да, охрана е от такива като вас, викам, не мога да се подпрем да дремнем. Само с карцикати ходите, лаят кучата и да задремнеш, хрипкаш. Нали ставаш, оглеждаш си района. Па се подпреш, па минти пал, хау, кучата. Ко хареса ти, викам, дай и аз да взема. Няма, ла. Дай една цигара, имаш ли? Викам, на, дадай я. Куки направи с една цигара, нищо. Запаляха и едната дръпне, дава на другата и ga бута. И ги вика, кажи му. Та вика, ти му кажи, ти по-млада си. Сбутват се, аз се оглядам сега, викам, ко ще реагират, ко ще правят. И по една сарата аз се обърна, дойде, фана ма под ръка и вика, не щеш ли да ебеш, бре? Насмяхме се, викам, ама още един дула на къла, искаме, ама баш от тебе, как да поясним? За кола? Как за кола? Ти като дойдеш, ме ръсаш на коза, на магари, не, къпана не умина, косата ти пръчки, как ки те продърпа да ки ме заберъсаш на парфюм или на чистотата, да мърднем да те галичнем, да те щипнем, да те бацнем, да те прегърнем, да захванем игра, да се заиграем. Карай, да те еба българина, няма нищо, И се смеят. Мъч се, едната да ga вкарам вътре в цеха, да заключа, да захвана да се дагаличкам с нея и да си играем, другата кот може да натвари и да изчезе, да избяга. Така че ти не викаш ебанито. Ебанито при тях е спорт, няма нищо, те не го такъват като нашите.
Знаеш, ще ти рече жадимо, тя вика, ба, искаш да блъскаш. Айде ма до седят секундарисам, щяхме да те оплескаме да забравиш, да запалим цигара. Амба, тръсицата няма стане. И нашите се искаш да блъскаш. И викам, сколки те блъскам? Та нямам 2,20 цементов кол за лозе в гащите. Има 15 санчища, нормален европейски кур. И той газът ти пречи малко, на другия курема ки пречи малко, значи таван 10 сантика влезе, колкото за дъгаличка, ненормално. Та дед ги казваш, няма да стане. Викам, да няма да стане. Ляв мигачи, айде другаде. При мъжа викам, тая хубавото, че може на всяка една врата да да рече трак, трак. И кой ще стане като рече? Накът тебе, викам. Тая кирче, другата кирче няма, другата кирче неща. Аз не съм такова и третата, четвъртата, петата ще каже, ай вър да видим какво ще направиш. Да, майто циганката и тя прави трак-трак. Циганката прави трак-трак, защото има интерес да влезем, да правим трак-трак и да се дъгаличкаме, па другата кот може да откраде на бебешката количка и да изчезе. Ти искаш да кажеш, че българите са без интерес. Няма бе, ти още не сте се запознали, не сте приказвали и тя почва да дърпа. Там видях такава блузка. И оттатък най-школа хубава поличка. Тук видях, не знам си кой, и с това някак си убила самата атмосфера. Вие още не са познават, тя почва да просиите. Ма имат такива да ти бутат авансово и после те да помогли. Рядко стана вече те, че ти бутат авансово. Още не сте се запознали и те дърпа към ветрънта и ял да видиш, тук видя блузка, там видя поличка. Викам, чакай бе, ти още не си минала през канала да ти видим маслото. Бръкнем щеката, има ли, няма ли смазване. Почнал да чехлички, поличка, блузка. Така Няма така, не. Материален израз. Материален израз, ако заслужи. Кой е европейски шампион, да ти направи кева на кура, айде може. Ама иначе, още няма нищо вързано в турбата, давай. Търчи, купува и залепе. Чакай, ние там ги намираме по черниците, по пътя тия пари. Нали трябва да ги изработиш? Каже, ти що не си го купиш? Нямам пари. Иди работи, ма. Къде да работя? Кириш горе, има вертепи, да има 20-30 турча на гърка и ще ти дадат пари. Нищо. Ни на един кев да направиш, ни на повече, не пари да вземеш, нищо, се са дърпат и бягат и па ял да видиш, там имало блузка, тук имало поличка им, да седи там на витрината и това е. Хората, викам, най-напред дават, пробват, един, два пътя, три пътя ще се пасват или няма ли и тогава почва да се прави устата и той отдалеч. Те няма нищо още да ги дика, тук видяла блузка, там видяла поличка, харесали и чехлички, няма такива работи, майка. Станали комерциални. Толкова. Нали знаеш турската приказка? Викат интереса, клатял феса, викал здрасти. Нямаш ли пара, сиромах ли си, няма ли интерес от тебе, няма здрасти. Подминава, гледа земята, хапи долната бърна и това е. Всичко стана така. Всичко стана парата. Гледа да имал в портофела и да бил винаги финансово красив. И това е играта. Ти върхи разправи, че ти харесва, че като ли почваш да потъваш, да се влюбваш, такива черти, такива форми, няма майка, не форми, няма не черти, не форми, не комплименти, нищо не пука. Вика пара. Веднага. Дай парата. Да, аз ще ти дам, викам, а ти какво ще ми дадеш? Викам, от мене чукалцето, от тебе хаваня. Не, още. Какво да дам цялата заплата? След никога ти ям газа до края на месец. Така че ляв мегаче, свободно да ремак, друг модел. Има и по-евтини модели, бе. Има, ама рядко. Още слиза от рейса от село, дръпнеш ga да такова, тя вика 30 лева, бе, 30 лева. Всичко е изучало разценките и това е, няма. Искали любов, искала страст, няма майка такива работи. Всичко се плаща.
Плата иска, плата. Да. Ке дам, викам, а ти колко им дадеш? Тия 30 лева, къде по-напред ще идат, те не са пера. Абе, не са. За България все пак са пара. Ке вземе, ке хапне, ке скупи цигарки, това ке вземе, онова ке се почерпи. Ке хване някоя буба, лекарство си. Те чак до там не мислят сега. В България се мисли в момента, който стъпеш напред една крачка на по-нататък не. Те нали ги гледаш в вишист, така не знае кой ще е следващото действие на това, не знае кой ще се случи след това и така нататък. Отиваме на втората чешма, пълним шишета вода за пиене. Идва един катър и се върти там. Около гюбрето има хубав айрък, е така излезнал 2-3 санти зелен. Души, върти се. Викам, сега какво ще прави на нашия човек? Ами не знам. Нали имаш висше, бе? Айде, дай да видим какво си учал, какво си изучал. Ами не мога да предположа, то трудно. Викам, айде, остават ти 5 секунди, защото ще видиш какво ще е действието. Ти знаеш, викам, знам. И какво ще прави? Ами ще легне да се търкаля сега на припека, да се дръгне гърба. Къде коня подви ногите катъра, легне и се да прави така. Да се търкаля. Де знаеш? Знам. Той няма да иде в Мървуняк да легне или в Лайна. Той по душа ще идеш, където няма мирис, където е чисто, там ще си хареса място, там ще легне да се търкаля. Това какво ще стане, ми не знам. Онова какво ще стане, ми не знам. Какво знаеш? Нищо. Върнат намерим един дал хубав там по марицата, турним едно съзальче, яки ти го сапонисам, тръсни се и се отръпи и това е за какъв куртия да живееш. Той не може да предположи един ход напред, какво ще тяло да стане. И кое за какво са правило, да го анализира, да тикам, да такова. Като матенка за маенка. Който свива ушите е така назад и вика в очи. И тя вика, радват се, подушват се, радват се, кура ми се радват. Като дойде моето коте по пътката, тая хрипна на главата му и го отраска. Това ли е радването, бе? Сега викам, трябва я да дойда тази одяра на носа, да видиш това ли е радване. Гледа го 5 години това коти, обаче никакъв кур. Да иде там едни гранули, тури му саксита да саре и край. Ама дали е така? Какви реакции има? Кога ще изкара ногтите? Кога ще отраска? Как са гали? При всяко едно ръмжение, което ти показва мъгла и облаци бездомни. Нищо. Тя не чува добре и половината информация. Той това не е само от чуването. Той другаде има дефект, най-горния етаж. Той е като откачан електромотор. Ти го броиш на 3 фази, ама той контакторът рекал и двете клеми преизкряли и са заварили. И не действа. Не връщай сам на едната. Натиснеш копчето и вика дигни съединителя, универсала не се върти, струга не вари. Що така, бе? Ти не подуша ли, че замери се на бакелит, бе, обрял кур. Значи контакторите са изгорени. Духа и струга ще изгориш и мотора, като мъчиш така. Ти си на една фаза. Къщ цяло. Бягай, викай то, кажи и ти поддръжка, дойдаха, свиниха двата контактора, нати си сега тръгна. Толкова време работи, не знае кое е за кое и какво става. Той си бос. Паратика работа всичката. Знаеш, що снимаш ти, бе? Маймън. И аз викам, няма нищо, шапката ми сложена и си приказвам по халата, той штрака. Я да скриваш тия камерите.